Здравейте, зрители на канала NerdZone, аз съм Картача и това е поредното ми разиграване на играта Chrono Trigger. Предстои да отида към село Медина през 1000-та година, за да говоря с Мелкиор и да поправя меча Масамуне, който най-вероятно ще трябва да занеса на Жабчо после. Мелкиор казва, намерили сте камък на мечтите. Аз ще поправя, нали сега ще поправя Масамуне. По-скоро тогава ще поправя Масамуне, както да е. Как по дяволите сте взели Масамуне и камък на мечтите въобще? Не ми казвайте. Не мисля, че сърцето ми ще го понесе. Ще ми отнеме малко време да го поправя. Аз ще подам ръка въобще не ще помогна. Добре, Марли вече е част от партито, май. По-скоро не съм сигурен. Как ще го поправим? И как ще го поправиш по-скоро? Окей. За да поправим Масамуне, трябва да използваме камъка на мечтите и да активираме меча. Ти ще работиш на камъка на мечтите, а аз ще работя върху меча. Окей, остави го на лука великата. Въобще това е като къс сцена, само че ние можем да си играем реално в случая. Да обикаляме. Супер яко измислено. Мен много ме кефете такива. Окей, готово е. Сега ми донеси камъка на мечтите. И аз свърших. Окей, да започваме. Съжалявам, че ви накарах да чакате. Погледнете добре, това е Масамуне. Колко странно, моите сензори засичат жизнена енергия, по-скоро душевна енергия, излизаща от Масамуне. Ей, предполагам, че това е всичко. Кроно, нека да занесем Масамуне на Жабчо. Тук ли беше къщурката на тия? Точно така. Шестотната година, това ли беше? Каньона Трус, 600-та година, да. Нямам други портали, иначе с удоволствие би ги ползвал. Да видим каква гачата ми е спряла тука. Две такива сини. Даже един циклон ще ги помете. Имп Ейс. Това ми е една от любимите мелодии между другото в тази игра. Искам да се сборя с
Горе имаше една синя топка от тия, които сега няма. Я да видим. Вие отново. Този меч. Това е Масамуне. Нали? Един вид. Трябва да размисля върху събитията. Останете тук за през нощта. Сайрус, напускаш ли? Да, време е да взема обратно медала си от краля на жабите. И искам да видя митичния меч, нали също. Но Сайрус, кралството се нуждае от теб. Илини и аз се нуждаем от теб, трябва да се върнеш, нали? Докато имам живот в костите, ще се връщам тука. Сър Сайрус, казват воините. Той явно е най-големият воин в цялото кралство. Ние, рицарите на квадратната маса, ти пожелаваме сигурно пътуване. Слушайте добре, приятели. Поверявам цялата сигурност на кралството на вас в общини. Извинявам се за закъснението. Трябва ли да тръгваме, нали? Глен, пази се! Нали, пазете се в добро здраве, ваше величество. Абе, въобще ни бъдете жива и здрава. Искаш баджа на смелостта, така ли, рицарю? Тогава елай си го вземи, ако можеш. Приготви се. Ангард. Нирвана страйк. Как смееш да атакуваш безпомощна амфибия? Гаден медал. Няма да го забравя това. Пази се, Глен. Сайрус, меча, Масамуне. Ози казва гяхаха. Това ли е най-доброто, което мога да направиш? Без меча си, ти си нищо. Не си ме победил все още. Глен казва Сайрус, нали... Аз си заминах въобще, не е смисъл... Предава се някакъв. Глен, избягай докато ги държа аз, нали, докато ги пазя. Но... Ако останеш тук, те ще вземат и двамата. Давай, Глен. Това е Магус явно. Магус казва... По-добре да се притесняваш... По-добре да се притесняваш за себе си, Сайрус. Хайде, Глен, бягай. Сайрус такова обаче малко видно доста силен. Сайрус! Бягай, Глен. Кралицата, погрижи се за Лини. Сайрус! Сайрус! Уау, направо го изпариха, Сайрус. Какво става? Магус трябва да има някакъв доста тежък глас. Може би не чак толкова басов, но доста тежък, такъв доста голям. Какво става?
Няма ли да изпробваш късмета си? Котка ли ти изяде езика, хлапе? Какво ще кажеш, Магус? Мога ли да му придам по-добра форма? Окей. Не, всъщност... Окей, защо не? Винаги има време за малко забавление. Служи спада. Яхахаха. Безгръбначно... Безгръбначно животно въобще не е обида някаква му фърли. Това е доста сериозна къс сцена в общи линии. 10 години минаха от тогава. Мога ли да го направя? Променил съм се толкова много. Горкия Сайрас в общи линии. Събуди се, Кроно. Въпреки че можем да загубим, нека да отидем в леговището на Магус. Знаете ли какви са му силите в общини? Нищо не може да победи науката. Трябва да спасим бъдещето си. Жабчо има лечение. Може би ще е добре вместо Марли и запазя лука. Всъщност... Имаше... А не, взел съм ги двата предмета, окей. Или пък не, имаше някакъв... Тия... Може би нещо да има. Или пък не. Окей. Нямам чак толкова много време. Този епизод ще е малко по-кратък. Понеже го записвам във време, в което ще ми е трудно да запиша дълъг епизод. Окей. Така да бъде. Жабочковците. Фу, размина ми се. Ядим се, къде е това леговище на Магус, въпросното? Това е добър въпрос. Сетих се, ето тука трябва да има нещо. Магическа пещера. Пригответе се! Това е една от най-яките сцени, може би. Хей ти! Това е Сайрас. Спасете си живота въобще ни. Хей, вие по-скоро. Благодаря ти, Сайрас. Нали, хълцайки, плачайки така. Него. Глен, има времена, които хората, нали... Трябва да стиснат зъби. Обаче много боли, когато ме удрят те. Маршмело, какво беше това? Ай ти си като... Ще го преведем памук, макар че знам, че не е памук. Глен. Един вид много мек. Хей, Глен, мислех си за ставането ми като рицар, въобще за това, че станах рицар. Знаеш ли, ще станеш много добър воин. Защо не се присъединиш и ти? Не мисля, че ще успея да се справя, нали, въобще ли. Но защо?
Ти си по-добър с меча, отколкото мен. Не знае. Мисля, че... ще се издъня, ако трябва да нараня някого. Въобще ни... Медала на героя, предполагам. Медала на героя. Дай ми има само не. Името ми е Глен. Надеждите на... надеждата на Сайрас и мечтите му, а сега има само не. Аз трябва да победя Магус и да възстановя честта му в общини. Или по-скоро честта си, в смисъл честта на Глен или моята, не съм сигурен точно, че е честа, ама... Айде, ма само не! Мога да се размина. Тие гремлени после първо прилепа. 120 демидж. Охо. Как така 8, бе? Тие с магия ли трябва да ги бия? Лука на палм. О, да. Магията върши идеална работа срещу тях. Каква е та магия, която са използвали? Чух, че само магиосници могат да използват. 100 ли се да се връщаме в края на времето, за да използвам магия? О да, може би си струва да се върнем в края на времето. О да, струва си според мен. Хубаво, че ме подсети, жабчо. Щяхме да го оставим без магия, това не е много яко. Каньона Трус. Сега тук пак се сблъскам с тези нещастни полита. Поне вече го свалям на един удар. Предполагам, че си струва магията. Може би срещу магов ще ми е доста ценна магията на жабчо. Не само на жабчо, предполагам. Жабчо ще е вода, сигурно. Макар с това, ма само не мога да е гръм също. Не видях, всъщност сигурно го пише някъде в менюта. Така не видях какъв елемент му е даден. Предполагам, че вода. Странен приятел,
Тъй като е жаба, ще му дам вода. Да, правилно предположих. Ipso facto minimo е магико! Айде, жабчо. Жабчо научи магията. В общини? Не, не искам да се бия с тебе. Вие, хорица, ми идвате малко множко. Ipso facto minimo е магико! Добре. Ей, сега време е да ходим към Магус. Вярвам. Дуотек някакъв, направих сорт нещо си. Предполагам, че е свързано с двамата мечоносци. Така не ги гледам, после в битка ги виждам какво имам. Горе съм позапомнил какви магии имам от предното разиграване, което си беше за мен си, нали? Е, магическата пещера. Какъв е този прилепок, където ме следва? Магическа кутия, заключена. Написано е с кръв. Джагор, не съм сигурен точно какво е, бе. Някой в замъка на Магус си засилва защитата, когато бъде атакуван. Пазете се. Окей. Тук е яко прилепи. Я им леговището на Магус. Уля-ля. Доста красиво. Това мога да бъде само... Легоището на Магус. Замъка на Магус, всъщност. Давай. Добре. Наляво. Вървиш ляво, бъде здрав. Ха. Ха-ха. По-скоро. Ви сте вие, бе. Ей, мидедер. Не е вредно. Искаш да си играеш? Искаш да си играеш? Ха-ха. Да, всъщност това е замък. Някакви хора има вътре. Предполагам, нормално. Някаква палатка. Може би нормален замък. Тук не беше ли по-тъмно? Нашето съкровище е. Всъщност, ако може да ми го дадете, евентуално. Явно не. Абе, то не е някой от селото. Е, ако това не е лука, това е баща и табан, всъщност. Това не е ли Лини? Лини? Кралице? Фрок, аз съм жабжо, ти си спасен. Кроно. Значи това е където... Тук си бил, както свърши фестивала. Караш ме да се притеснявам. Това не е както трябва да е. Това определено не е както трябва да е.
Опа. Това не е ли сейф? Ози. Ози! Казва жабчо. Добре дошъл, Глен. Или трябва да кажа... Сър жабчо. Кажете, в смисъл не се... Изглежда, че имаме заместник на Сайръс. То не, кажете, всъщност да, майната му. Изглежда, имаме заместник на Сайръс. Магус е доста заед в момента и ще трябва да разрешиш делата си с мен. Мечоносеца, Слаш и Флея, магиосницата. И... Трябва да победиш всички 100 чудовища в замъка на Магус. Това изглежда като доста... Доста лесна задача, ако са такива чудовища само. Екстрайк... Може би... Не. Файрвърл... Може би е така. Това 1000 ли им вкарах? Абе, вкарват ми не малко, между другото. Crimson Rain, HP Down. Опа, не трябваше да е този. Кроно ще му вкара много демидж, който не си струва. 286. До тук 6 чудовища, между другото. Не съм сигурен дали са 100 чудовища в замъка на Магус, наистина. Не съм сигурен защо е такова по този начин. Кроно яко прави критика ли, между другото? Добре, може да ми дадете сейф, евентуално. Окей. Всъщност, нека да ги победя вече да почвам. Моля ви, пуснете ме. Танцувай, танцувай! Вечер ще бъде роден, какво? А, ето го, жертвата. Каква жертва е, човек? Десидент. Омникрон. Такия съм бил в затвора. И след това всъщност... Армиите на Магус. Видите армии. Те са доста слаби за мен, всъщност. 800 демидж. И сега и жабчо. Само глупак би се опитал да убие нещо, което вече е мъртво. Хора! Жабче ще атакува най-долния вдясно. Напалм, ако не стане, сега ще е момента. Интересно, Омникрона не понася щети от магия. Аз са нещастни горкичките. 100 чудовища в замъка на Магус, не съм сигурен дали има, до сега имаше 16. Може би да се налекувам. Това изглежда като мястото, на което умирам иначе. Опа.
Моля ви, помогнете! Спасете ни от тази гадост. 21 чудовища, тук ще ги преброя накрая. 21 чудовища. Циклон. Ето ги тримата. Драматични тонове са изсвирени тук. С тия жалостиви вопли на заден фон. Смисъл на заден фон, боже. Как стигнахте? Как минахте през моите слуги? Опа. Опа. Жабчо казва: бяха вехове, сър слъж. Слаш по-скоро беше. Преди това. Векове минаха, нали, сър слаш. Това е слаш. Не, всъщност да, точно сър слъж, а той каза. Името ми е слаш, нали. Сузе ти приятел, да речем, макар че не е приятел, точно, ма както да е. Все още ли играеш Куми Каглен? Ще изпееш песничка за Сайрас. Не, ще пееш друга песен, ако Сайрас не беше с тебе предния път. Много добре да изгледаш като е такъв кукалив, като е тия, с които се сблъска преди малко. Както е? Сета. Окей. Lightning евентуално. Може би Swordcut, Water евентуално, 77. Или Fire евентуално, да видим. Атак. Това е славичко. Един екс страйк, дали не мога му мушнем? Колко демидж? 500 нещо демидж. Абе, тази нормалната атака, дали не направи повече луката? 140 нещо, да, определено с нормалната атака прави повече. Екс страйк. Лука ще прави тоници, между другото, тия 100 екс страйк ще го разбият направо. Лука яко тоници. За Кроно един. Атак. Това е много доволно, често казвам. Опа. Кроно. Хм, 57 демидж. Е, предоволно просто, то го разбихме. Приятелче, къде си тръгнал? Може би трябваше голям еликсир вече, ама сега ще го спася с този и после ще му направя голям. Всичко яко по Кроно обаче. Уоу, окей. Победихме го. Сега да се връщаме на работа по-скоро. Това ще ми свърши много полезна работа. Оу, този беше без меч до сега ли? Ха! И сега без Сайрас да те защити, си мой. Смееш да ми се противопоставяш? Оу, леле. Това ще е малко трудна битка. Оу. Изглежда, че така ще атакува и нея и Жабчо, между другото, което не ме кефи като идея. Доста грозно.
се нарежда за по две атаки едновременно. Грамне ме кефи. Лука. Окей. Кроно, айде. Жабчо ще е за лекуване след това, между другото. Той мога да направи сурб. Евентуално на Кроно в някоя атака, а Кроно да го излекува. Или обратното всъщност. Да, Жабчо ще е за лечение 100%. Всъщност и Кроно няма да е зле да си вземе мид тоник и Жабчо един мид тоник. Може би един тоник за Лука. Това е доста болезнен. Доста болезнен. И тримата, окей. Лука добре прави. Това не беше яко. Моли да... Сега ще убие пак Жабчо. Защото не можа да го налекувам както трябва. Не. Жабчо го бастисаха 120 пъти. Поне ми върни хода. Поне ми върни хода. Тоник. Лука. Да си играем на лекуване, а? Yes indeed. Кроно. Нула демидж. Екстрайк ми трябва. Бе, това е поносимо. Или спинкът една по една атаките ще е много по-добрия вариант. Нямам възможност да атакувам двойно вече. Спинката... Трябваше да го направя спинкът, нищо. Жабчо... Слърпкът може би. Та Лука за какво налекувах? Тотално изгубих контрола над битката. Сега вече се струва Лука, Жабчо. Е така, може би Жабчо сега с Масамуне. 306 добри щети. Кроно. Един митетер на Кроно, може би. И Жабчо и Кроно са за лекуване. Митоник, Жабчо. Кроно, митоник сега. Само да не го атакуват. Yes indeed, Жабчо, добре, окей. Слърпкът евентуално. Ще имам сборна атака на двамата. Yes indeed. Това на контра ли го върна? Жабчо е много зле. Фу. За малко беше Жабчо. Сега, мисля, че мога да направят сборна атака. Екстрайк. Ще е болезнено. Трябва да го убием вече. Yes, бихме го. Накрая беше доста пагубен. Не мога да повярвам. Издъних се пред Магус. Оставете ме със съжалението ми. Мисля, че не мога да оставим. Трябва да убием. Май, да те убием. Взех един слашър. Който е як меч, най-вероятно.
Flint Edge Slasher е по-силен с много малко и дава 2 спид също така. Flint Edge може би беше лош избор да си правя. Както да е. Те мога да не ги трепя между другото. Невероятно. Честно няма да убием гадинките в замъка на Магус всичките. Искаш и съкровището ни, да. Играй си с нас тога, моли мала бала. Оооо. Сенки. Те трябва нещо магическо според мен. Sword Stream, Fire World, може би. Айде. Стига. На бариера. Табанче. Ти си някакъв гад, нали? Е, това ако не е лука. Ти все още ли си жива, скъпичка? Магиосника. Трябва да падне магиосника. Един напалм in the morning. Напалм in the morning. Не, само един я оцелих, нищо де. What? Окей. Прилепочката пада. Вече съм убеден, че толкова прилепма следи. Жабчо, ти си здрав. Предполагам, че е по-добре да направя нещо по въпроса. Грешния, пак грешния. Слъркът може би няма да е зле. Добре. Не чак толкова много кръв. Трябваше да убием магиосника. Сега ще пострадаме яко. Не чак толкова яко, но може да е зле. Лошо, лошо, лошо позициониране от моя страна. Добре, че мина. Кроно, ето къде си бил от фестивала насам. Много се притеснявах за тебе. Толкова палаво хлапе заслужава да бъде наказано. Сега ще видиш наказание. Спинкът. Добре, идеално. Изрядно. Айде напалмче. Право как ги фанах. Ева. Така. Сега тук най-вероятно се бие с въпросната флея. Това ли е флея? Магиосника флея, предполагам. Не, магиосницата флея, предполагам. Защото знам, че... Всъщност... Знам, че е женска флея, ама...
30 мана изгубих, леле. Чакай, това не е флея. Къде е истинската флея? Мохаха! Точно тука. Знай си, че ме преследва този прилеп. Да не се отказа, по-положички. Хей, коя си ти? Дръж си гарда високо. Това не е просто нормална жена. Срещнете се с... смисъл, това е флея магиосницата. Какво? Хей, аз съм мъж. Какво? Това мъж ли? Мъж, жена? Каква е разликата? Силата е красива. И аз имам сила. Хей, малка жабки. Трябва да си доста самотно, както се разгоняма. И нали след като си превърна в нещо толкова отвратително, толкова гадно. Но след като си довел новици приятели да си поиграем, ще ви покажа, нали, какво е да се забавляваш. Прозяваш са, сливо. Валт с вятъра. Лука е замаяна. Стреля по жабчо. Доста доволно между другото. На спинкът искам да пробвам. Колко ще вкара? 242, не е ли по-добре да правим спинкът и слърпкът, примерно? 40 и нещо. По-добре, има едно по едно. Prism Beam, Darkness. Бам! Не имам напалм колко ще вкара тука. Айде напалма. Жабчо се само налекува. Оооо. След двамата ли? Не, само жабчо е замаян. Това беше много слаба атака Napalm. Ще му кажам Napalm след като си напалм. Поне на български, пък превеждам на български всичко. Нямам идея. Инерция. Пинкът. Жабчо поне е такова правилната страна. Няма да е лошо да налекуваме лука. Тя сама се налекува всъщност. Лука мога да умре. Добре, пропусна. Някак. В много правилен момент пропусна. Мен купитат. Жабчо един мид тоник, също всички по един мид тоник. Кроно си изхъби маната. Шит. Лука трябва да се налекува, но тя сега ще атакува някой от нашите. Защото е объркана. Значи аз трябва да налекувам. Слърпкът евентуално. Лука, стига! Кроно може би ще се лекува, но другия ход.
Добре, бихме. Абе, това дали не беше по-добре така да се бия? Всъщност... късно. Как може... как е възможно това, нали? Сър Магус! Намерена е магическа таблетка. Сенек си. Знам, че това няма да е сейф поинт. Това е опасението ми. Този епизод вече трябва да приключва. Това е по-кофтито. Със сигурност няма да има битка с Магус този път, нито с Ози дори. Ако се сблъскам с него, въобще. Ха! Бързата музика. А, как така не атакувах мага, бе? Нищо. Сега не е паун по другия. Те са достатъчно разделени. Нищо. То на паун доста силен човек. Та направо... Ооо, това е доста дълъг коридор. Да не бие точно толкова дълъг, колкото да набие 100 чудовища е въпроса. Сега двата магиосника ще се налекуват, нали? Сега нищо не съм направил. Сега се лекувам и аз, но не и в тази битка, това ще е доста кофти. Осем си 88 тон на палм. Всъщност, много полезна магия има лука. Огнен език, който така и не ползвах много добре до тука. Жабчо има шанс да умре. Ако атакуват пак по него. Еле, една атака. Кроно, ти си. Добре. Сега ще трябва да лекувам. Трябва да лекувам вече. Ози. Мистична роба. Може би лука. Ихи. Право нищо общо. Уморих се от вас. Слаш. Флея. Съжаляваме, Ози, обаче не мога да ти помогнат сега. Ти мухоят такъв. Оз. Ози. Нали... кача в купона, нещо такова, да. Както да е. Не мога избягаш.
Ха. Добре дошли. Ако искаш, мога ми да и да се запазя. Тъмна роба. Тъмна броня по-скоро. Dark Mail. Magic Defense 5. Много добре. Жабчо, бронзовата. Всичко е по-добро от това, което има жабчо всъщност. Махаха! Как ви се струва това? Струва ми се, че ще еде шамари. Какво? Невъзможно! Doomfinger. Това е за робо. Искам сейф. Искам скапан сейф. Тук си играем на Donkey Kong, ли какво? Дай ми сейф! Дай ми сейф! Нямам нищо за... А искам един напалм поне да направя. Тие скелети поне са слаби, нищо не мога ми направят те, ама... Защото напалм ме вкарват... Почти дейци, в смисъл това е право безотговорно, тежка магия е това, че и срещу няколко години циклона приема няма нищо общо. Може един сейв вече и да приключа епизода. Ето ти сейв, Gold Lapis, или пък не е сейв. Защото са няколко сейва, някакси не ми идва. Magic Tap. По-нататък ще го пия. Добре, почваме отляво. Сейф, добре. Толкова за този епизод. Очаквайте следващия. Определено, наистина ще бъде много интересно. Това беше края на видеото, драги зрители. Ако ви е харесал, можете да се абонирате, както и да натиснете камбанката, за да получавате нови известия за канала ми. А ако искате да продължите да гледате други видеа незабавно, вляво съм поставил две предложения за вас. Аз бях Картач от Nerdzone, това беше всичко от мен за този път. Бъдете готини, чао-чао, до нови срещи.